Един от нас след приемането на една такава важна стъпка да отидеш някъде другаде сред нови хора на ново място, е тежък психологически момент и изисква много кураж. Представете си какво има на тях. Това, което ние правим като държава в отношение на тая политика, може би го правим добре, погледнато малко рамка. Но това, което правим на практика, по отношение на личните взаимоотношения между персонал, деца, това какво оживява всяко едно дете, мисля, че защо не сме на нивото, което търсим, нито предоставяме качество на услуга, такова каквото се стремим. Затова сега на вашите ви предстои да направите това най-важно нещо. Да ги накарате да се почувствате наистина добре. И толкова, доколкото могат. Благодарение от мен на всички колеги и гости. За две години със средства по оперативна програма Регионално развитие, община Червеня успешно изпълни проект, като построи, оборудва и обзаведе две сгради, предназначени за деца и младежи с увреждания. Това е моята къща, е проектът, който се надяваме да изпълни тези сгради с живот. Проектът е финансиран от оперативна програма развитие на човешките ресурси и е на обща стойност 288 602 лева и 94 стотинки, ако трябва да сме точни. Срокът за изпълнение е 18 месеца, като проектът стартира от 1 юли 2013 и края на проекта е до 31 декември 2014 година. Основната цел е разкриването на нови социални услуги от резидентен тип, каквито са Център за настаняване от семейен тип и защитено жилище за младежи. Специфичната цел е предоставянето на качествена грижа за децата и младежите с увреждания, ориентирана към техните индивидуални нужди и потребности. Резидентните услуги, втората очаквана специфична цел е резидентните услуги да се предоставят от квалифициран, мотивиран и специално обучен персонал. Основните дейности – подбор и назначаване на персонал, подготовка, преместване и настаняване на децата и младежите в Център за настаняване от семейен тип и защитеното жилище и предоставяне на самите социални услуги. В Центъра за настаняване от семейен тип ще бъдат настанени 12 деца с увреждания, изведени от домовете за децата с увреждания, като са осигурени още две места за спешно настаняване за деца от общността. В защитеното жилище ще бъдат настанени 8 младежи, изведени от специализирани институции за младежи. Какво е направено до сега? След проведен конкурс, са назначени 16 човека, специалисти, помощен персонал, детегледачи, съгласно кодекса на труда. Извършено е обучение на персонала, като всички от екипите преминаха специално обучение за работа с деца и младежи с увреждания. Държавната агенция за закрила на детето оцени и подбра децата и младежите, които са подходящи и които ще живеят в нашите къщи, които разкрихме. Екипите от услугите посетиха домовете за деца и младежи с увреждания, откъдето ще бъдат изведени децата, запознати се с тях, имаха възможност да контактуват, да комуникират с хората, които до сега са се грижили за тях. Какво следва от тук нататък? От 17 януари, т.е. днес, новите социални услуги са разкрити. Остава най-трудното. Това е преместването на децата и грижата за тях. Очакваните индикатори за резултати от реализацията на настоящия проект. Това е увеличение броя лица, ползващи социални услуги в общността и от резидентен тип, т.е. 22 деца и лица общо, като имам в предвид Центъра за настаняване от семейен тип и защитеното жилище общо. Специфичните индикатори.
деца от специализирани институции, настанени в Центъра за настаняване от семеен тип 12, младежи от специализирани институции, настанени в защитеното жилище 8. Брой лица, назначени на работа в разкритите резидентни услуги 16. Кой работи за реализирането на проекта? Скромно. Аз съм ръководител на проекта Цветелина Атанасова, нашия координатор Ралица Стоянова, Марина Николова, без която проекта трудно ще върви. Къде е тя? Така. И технически сътрудник Нина Георгиева. Разбира се, това е екипа, но на нас безкрайно много ни помага общинска администрация и колегите, работещи в общинска администрация, както и чудесното сътрудничество с дирекция социално подпомагане и регионална дирекция социално подпомагане Плевен. Кой ще свърши най-трудното, което предстои? Това са хората, които работят в услугите и които, част от които днес са сред нас. Колеги, само вие може да накарате децата да се почувстват като у дома си. Вие може да създадете необходимата спокойна атмосфера, която да се доближи до това, от което те имат нужда. Да създадете среда близка до семейната. Хората, т.е. вие сте тези, които може да промените старата система, за която и госпожа Хаджийска говори. Така че, нека всички заедно бъдем част от тази промяна. С реализирането на проект Това е моята къща, община Червен бряг допринася за изпълнение на националната стратегия Визия за деинституционализация на децата в Република България. Много хората, работещи в тези социални услуги, мога да отбележа, че бяха проведени процедури по кодекса на труда за 16 работни места. Бяха назначени един управител за 2 социални услуги, 3 социални работника, 2 в ЦНСТ и 1 защитено жилище, 2 възпитатели в Център за настаняване от семеен тип, 5 гледачи в Център за настаняване от семеен тип, 1 медицинска сестра, в 2 услуги отново, 2 хигиенистки, по една на всяка, 1 друг терапевт в защитено жилище и 1 счетоводител за 2 услуги. Персонала назначен от 2 септември 2013 година. Те преминаха специализирано обучение за работа с деца и младежи с увреждания. Екипите са посетили деца и младежи с увреждания от домовете за деца с умствено изостанало от град Мездра, Сгалево, Кула, Крушари, Плевен, Горски Сендовец, Петрово, Михалци, Мерковица, откъдето ще бъдат изведени децата. След 20 май 2014 година ще бъдат настанени първите деца, които са от домовете за деца с умствено изостанало от град Мездра. Работата на персонала с децата по време на реалната доставка на социалните услуги е най-трудната крачка, която трябва да извървим всички заедно. Ние всички долагаме много на тях и се надяваме да свършим всички това работа. Предстои ежемесечна супервизия на персонала, която ще бъде извършвана от ФИЦА България. Благодарение на екипа за организация и управление на проекта, съвместно с АСП, управителя на услугите, беше подписан допълнително споразумение между общината и Агенция социално подпомагане, с което се удължи срока на сключения договор, именно до края на 2014 година и се увеличи размера на отпуснатата безвъзмездна финансова помощ, което ще ни бъде необходимо. Да, бяхме дори, както казах и колегите, обаче истинската работа първо предстои. Както казахте и вие, тя съвместна с отделите за закрила на детето, с дирекция социално подпомагане, с домовете на деца. Създали сме специални планове за преместване на децата, за тяхната по-лесна адаптация. На теория всичко много добре сме се подготвили. Тук въпросът е как ще се осъществят нещата на практика, защото това са деца с специфични потребности, специфична психика. Някои от тях са с доста детски увреждания, деца, които са в институции от няколко много години. Някои от десетки години са в институции. Как ще реагират те, тепърво ще видим. Без съвместните усилия на всички, според мен е възможно да се справим.